Sen oyna babaya, babaya, sen oyna. Hey, sexy lady. Hey, sexy baby. Fabrikanın direkleri, fabrikanın direkleri sanırım yakar yürekleri, yavrum yakar yürekleri. Fabrikanın canları, fabrikanın canları sanırım yakar. Добър вечер и добре дошли, скъпи гости! Кеф ми е да бъда при вас и да бъда с този прекрасен оркестър и на тая прекрасна сватба на нашите прекрасни деца. Сега имаме наша традиция, която отиваме да обричаме сите горе какай. Малко ще изчакайте тук, радвам се да ви видя. Оркестъра ще продължи да свири. Около половин час ще трае нашето събитие. Нашата прекрасна пълка, вашия прекрасен сет.